Благодаря, госпожо председател. Аз също съжалявам, че този дебат беше представен от страна на колегите от партията на Европейската народна партия като предизборен. Това е един дебат на загриженост от страна на основни политически сили, каквито са либералите, зелените, социалистите и демократите, за това какво се случва в България след 23 години демократичен преход. За това, че е възможно в една демократична уж страна да се случи такова позорно покушение срещу най-известният лидер на този демократичен преход господин Ахмед Доган и че управляващите се опитват да омаловажат случая и да насочат грубо разследването в удобна за тях посока. За това, че толкова време опозицията остава глуха и няма към исканията на всички опозиционни партии за честни избори. Аз смятам, че за това Европейската комисия трябва много сериозно да наблюдава процесът, който ще се проведе срещу извършителя на този атентат и много внимателно в следващия доклад да оцени има ли или няма напредък в тази област от управляващите. Благодаря.